Я съм Саличан Олер от Истанбул, Турция. Студирам македонски язик на Института за язици при Университетът Гоцеделче в Ощи. Песна. Кай сединете. Кога песна? Ме крилише толкова пъти. Тие нема да се вратат. Но песната ке се врати. Не сум сива, прашна душа. Що се сивиля и що трае. Сакам любов да ме носи. Во сърцево песна дае. Во сърцево песна дае. Како племе да ме гори. Со зубор страшен ме и годувайте се. Та мене да ми збори.